света е спасила света. Това е, спираме на пътя към Банско. Обичайте се всички. Някой бая си е поиграл тук. Стрина пена. Много идейно. Ето един мой братовчет. Племеник. Всички детайли по този много са интересни. Това камън. Бъдете добри. Кирин. Любов. Как ви се струва? Кой би направил нещо такова? Шишарките. Кой би направил нещо такова? Най-вероятно този човек живее в този фургон там, в тая караванка. Това е кола. Е, там една кокошка. Домашния. Затворена. На мен ми се струва много приятно. Вижте, дори печка. Това е за през зимата. Никой не се обажда. Билско кисело мляко. Бих си купил билско кисело мляко. Вино. Макар, че било ли няма мляко. Да. Ренде. А това какво е? Това е някакъв съд дялан. Мала машка. И две джанти. Кучето вързано. Вижте, всичко е направено със сърце. Кантарчето. Вижте, какво е добродушно. Какво ми ти е нож? На какво е нашето за тачките? Не цяреше. Ева, затова ето си го направил. Ти ли го направи? Много хубаво. А биловско мляко имаш ли? Имам. Дай ми една кофичка ли, какво ли? Молкон. Да. Половин... Да, да. Да. Аз не ги ли била. От черепа си да. Откъде ти да не накъл това да го направиш? Много е хубаво, идейно. Шефа му каза. А, шефа ти каза. Аха. Добре. Ще платим наведнъж. Колко ги даваш това? Два да. Няма значение колко ги даваш, ще ги вземем. Имам и домашни яйца, сега да при кокошките. А, и от тях ще вземем. Да. Колко? Аз ги давам на кори, че да са бе. Добре, ще вземем на кора. А ти тук ли си живееш в караванката? Да, ето виж. Колко е? Колко е яйца? 30 са. 30 яйца? Не, да. 30 стотинки. Добре? Да, добре, вземаме ги. А и от това искам. От това. Колко е това? Дай го, колкото е. Ако някой път пътувате, спрете тук, ето вижте домат. Може да се откъсне домата. 2 лева ти е бутъл. Да, айде. Да. Стига, бе. Кукова ли си, ма? Кукова си ми си, ма? И си да приниждам, и си да приниждам, и си да приниждам. Казва се Шаро.
кокошаро и най-вероятно е тук надолу са градинките. Градинката ли е надолу? Кокошарника? Надолу градинка ли има? Тя от една тръката. Драги мили и мои съсели, попаднах на едно красиво, интересно местенце. Светъл ден, до следващото интересно място.